Tati, pak ni si s nas. Tati. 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 Mama, watu ka mamu? Lele, watu ka mamu? О, не! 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 Леко яш! Моля ти се! Моля ти се! Не! Браво на мама в детето! Какво чух? Леленце, обърни се към мама. Какво правиш? Леле, погледни насам, не натам. Погледни насам, мамо. Браво, браво.